Здравейте, уважаеми приятели и съмишленици на Сдружение Азбукари. Вие сте с поредния епизод на предаването на саме доктор Николай Георгиев. Днес ще ви покажем един доста интересен импровизиран път за стигане до метрото. За съжаление, този така наречен импровизиран път, който се състои, сами може да видите, от дървета и чакъл, поради проста причина, че до момента никой не е успял да направи пътека до метростанцията, която се намира на върха на този баир. Хората от доста време продължават да се движат по тези пътола, които вече на места дори са изнили и са опасни. Сега ще се изкачиме до метростанцията, която се намира най-отгоре. Хората от квартала сами са разхвърляли чакъл, защото тук, когато е кално, трябва да се минава с бутуши. Няма друг вариант. Непрекъснато минават хора, които от Цариградски комплекс в Дружба искат да ползват метрото, но за съжаление трябва да минават по този самоделно направен път. Ето и аз залитам. Човек може да се контузи, но това са рисковете на репортерството. Ето тук и завойчето как е направено на самите стълби. Тук още малко и небостъргачи ще изникнат, но пък няма кой да направи една пътека. Хората от квартала, които са правили пътя, са се постарали, вижте как са укрепили. Продължаваме, това си една сутрешна фит зарядка. Така, задъхах се и аз. Не съм в най-добрата си форма. Какво остава за хора на по 50-60 години. Ето го, Тел Експо. Стигнахме до него, но погледнете сега нова изненада, какво ни очаква. Просто чакъл. Асфалт няма. Модерни сгради и за тях чакъл. Жителите на Дружба трябва да минават всекидневно по този път до метрото. Тук, както се вика, зимно време може и бели мечки да нападнат, и вълци. Кувахме бостъргач, но нямаме нормален път. Тоест, забележете, ето се намира Цариградски комплекс. Завъртаме малко, небостъргача, но така, разбира се, небостъргач за българските стандарти, но все пак модерна, красива сграда, а до него, вижте, трябва да се мине по козата пътека и след това по този път. Продължаваме, защото още не сме стигнали до метростанцията. Ето тук са слагани и метални решетки, които да играят ролята на кофраж, обаче вече в тъмното са станали доста опасни. Тук няма и никакво осветление и в тъмното някой може сериозно да пострада.
Така. Направо се едно по партизански пътечки минаваме. Ето, представете си, сега не е валяло доста време и още има кал. Представете си, ако нали, какво ще стане. Продължаваме. Влизаваме в Хотел Експо. И ето тук скоро ще излезем и в обетованата земя. Нищо, че по права линия се намираме на 300-400 метра от Цариградски комплекс в столичния квартал Дружба. Ето тук, понеже е разкалено, хората са направили обходен маршрут, ще минем по тази пътека, защото съм забравил да си вземам бутушите. Така. Тук нови скални препятствия, ще се справиме. Ето така ще намерим начин да минем от тук. Хубавото е, че сега поне е студено и кълта е почти замръзнала. Тук все пак от общината или някой съвестен гражданин е поизрезал поне хръсталаците. Ето вече стигнахме до обетованата земя. Трябва да се внимава, че тук всевъзможни бабунки има. Така. Ето вече вървим по асфалт, това се направо лукс. Нищо, че хората вече в океана правят острови, правят хотели. Тук се е още ходенето по асфалт с един вид лукс, понеже да дружим. Пътека и стигаме до заветното метро. Ето виждате паркингът на Столична община, но да стигнем до тази част пеша си видите с предизвикателство. Докато не стане готово метрото в Дружба Д, хората, дружбенци и столичани ще трябва да стигат по тази козя пътека, тези партизански нишки, ще трябва да се добират до метрото, който желая да ползва. Много хора не желаят да го ползват, за да не минават през тези партизански пролуки, а си ползват 204, за да стигнат до център. Това беше всичко от поредния епизод на предаването на самец доктор Николай Георгиев, което се реализира благодарение на съдействието на Сдружение Азбукари. До нови срещи!